Toclay miasa tao na ini ko niya mga mikari. Oh, kuyasa ki? Mahnise. Darve. Asam Trixie, magyosis ka ta. Niku magyosis me podobarod men. Сега, триме. Ти в Еквестър ли ще дойдеш? Да. И? Еми. Която е на любимата певица? Ариана Гранде. И? После може да видиш. На концерт? Ето ти един билет. Утре ти е, ама аз съм сигурна къде, така че аз съм сигурна дали ще отида. Няма нищо, просто отиди. Сега, чао!